водача, да, на групата, че тя се разбира с животните. Защото си приличат за това. Не, бе. Тая патка сега ще хапе по мъдрите. Аз ще слеза надолу. Има гасоци. А тя моли да ме погнат и да ме гонат. А тъмън ще се охладиме. Ще се охладиме. Така настрани трябва да държиш. Хайде, Мери, ти да превеждаш тук. Биде, ходи, аз не искам. Това е левер, ще те клъвна ми, мале. Венци, айде бе. Да, защото аз съм с рокля, знам. Това джинка ли е? Джинка е. Не са ли джинки? Ей го, моя приятел. Беше. Стави го, бе. То се страхува. О, не. О, не. Станиславе, не го гони. Свободе. Гони, я ще ти се смея. Ай, ние за входа трябва от тук да влезем. Не, там не влизам. Как е, бе? Как ти е басчената? Виж мацата. Ето я. Къде е мацка? Знае къде да се върти. Сигурно екскурзовода. Екскурзовода. А тук какво има? Не, падне са, е. Не го какво е дребно. Петел ли си? Е, това си го топатите си го взема. Да, то е красиво. Какво? Това си го топатите си. Ма и беличкото е много хубаво. Да, ама аз искам сиво. Дай да видим и на това. Това е хубава прическа. Ау, тя ходи като па Станислав. Така. Та. Има папагаи, виж. Къде са? О, да. Да, и са хубави много. Оттам ли трябва мина? Не, там е тело. Ма те не закачат по принцип. Така като гледам не закачат. Малей, колко са големи, гледай. Не, може да не идваш към мен. Не. Страх ме.
Ела ти се земпиле. Чакай бе! Ти ме плашиш повече! Те слизат надолу. Сега ще дойдеш, чакай. Менци! Като мене мъжки. Пиле, идват към тебе, пиле. Абе, идвай на тук, стига си ме плашил, бе. Я па това, какво е рошаво? Да. Виж ги какви уши имат. Къде са? А, я. Лисиците. Ау, да. И там маничките. Аре, ла, бе. О, какво е това? Ой да виж. Какво биш? По кило бегач. Така, мам. Айде, Бегач. Виж, какъв бегач. на кокили. Какъв това с голов, виждал ли? Мога приближи. Него. Да, бе, аз го виждам, бе. Ти си ме хареса. А тук какво има? Зайци. Гъбали и папки. Ама са много яки, виж какви кръчета има. Тънки. Какво пише? Кокило бегач. На кокили. А, Да, това прече, дали другото сме, бе? присмехулна. Кукумявка. Кукабура. Кукабура е кукумия. Него сега на 100 вече.